Така се прави свободно движещ се танк, който може да ходи в всички посоки и да стреля на където си иска. Как да си направим свободно движещ се танк на Scratch? Пускаме си Scratch, избираме си нов проект, изтриваме котето и си слагаме нов спрайт. Спрайт е елемент, който ще раздвижваме. Избираме нарисувай и сега ще си нарисувам танк. Танкът все едно го гледам отгоре и това ще бъдат веригите на танк. Избирам си цвят, да видим, достатъчно е дебела линията. Така, веригите на танк. Веригите на танк са ми просто два правоъгълника, които имат ето такива нарези по тях. Още един правоъгълник с нарези. Това ще е съвсем прост танк. Не го мисля да е много красив. Намествам си го. Т.е. опитвам се да си го наместя. Да е в центъра. Така. Току-що направих веригите на танк. Танка се много гледаме отгоре. И първото нещо, което ще направим, давам си име на вериги. Първото нещо, което ще направим, е да сложим код в този танк. Той ще върви напред, назад, наляво и надясно. За да върви, трябва да го пуснем. Пускаме го с знаменцето. Това значи, че когато е натиснато знаменцето, нещо ще се случи. После от контроли си избираме forever, което значи и винаги. И след това си избираме ако тогава. Ако тогава и какво искаме тук да стане? Ако съм натиснал копче за напред, тогава да върви напред. Къде е за натискане на копче? Ето го в сетива. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ако е клавиш натиснат. Само, че не е интервал, ами стрелка нагоре. И какво трябва да прави? Да върви напред. Как върви напред? Отиваме в движение. Премести се с 10 стъпки. Пускаме си нашия танк да видим какво става. Натискам стрелка напред и той се движи. Обаче каквото и друго натисна, нищо не се случва. Затова си копирам този код, само че го сбърках. Копирах целия, а не само ако. Само акото копирам и го слагам по другото ако. Стрелка назад. Само че тук са казали стрелка надолу. Значи стрелка надолу и тогава ще се движи с минус 10 стъпки. Пускаме да видим какво се случва. Напред, не, т.е. назад, напред, назад, напред. Значи танка може да се движи назад и напред. Аз искам да се движи наляво и надясно. Пак си правя копие на двете акота и ги слагам отдолу. Избирам клавиш дясна стрелка. Тук избирам лява стрелка. Това го махам. При дясна стрелка ще се завърти надясно. При лява стрелка ще се завърти наляво. Пускаме да видим какво се случва. Хоп, хоп. Само, че ми е прекалено бърз. Но тук ще направихме едно просто танк, който да се движи. Ще променя градусите да не са 15, а да са 5 и в двете посоки. И ще променя назад да се върти с 2, минус 2, а напред да върви с 5. Пак го стартираме. Вижте, вече се движи по-бавно. Назад още по-бавно. Така, дойде момента да му сложим купол. Танкът има купол. Правиме си нов спрайт. Спрайтът е елемент, който ще бъде задвижван. Избираме нарисувай четчицата. Пишеме купол.
купол. И сега куполът какво е? Куполът е едно кръгче с оръдие. Кръгче и оръдие. Ето оръдието. Го направя малко по-дебело. Нали? Все пак ще изстрелва снаряди. Кръгче с оръдие. И тук сега какъв код да му сложа на този, на това кръгче с оръдие. Това кръгче с оръдие трябва да стигне до веригите на танка. И това трябва да се случва постоянно и винаги. Значи, когато е натиснато знаменцето, си избираме едно винаги и избираме движение от иди до, само че не до случайна позиция, го променяме на вериги. Пускаме да видим какво се случва. И танка, където и да отива, все към веригите отива. Я да нарисувам, да е беличко вътре. Избираме си кофичката, избираме си белия цвят. Избираме си белия цвят. Как се избира белия цвят? Много сложно са го направили. Така, избираме белия цвят и попълваме. Искаме вътре в оръдието да е бяло. Защо не е бяло? Защото не съм завършил. Ще нарисувам ново оръдие. Трябва да го завърша надолу, назад и нагоре. И сега да видим, ще стане ли? Става. Избираме си бялото. И нищо не стана. Вече танкът има оръдие. Отиваме си пак в кода и да си припомним докъде стигнахме. Имаме танк, който има оръдие, което в момента нищо не прави. Само си стои. Това оръдие трябва да го накарам да се движи в посока към мишката. Значи тук трябва да намериме обърни се в посока, ето обърни се към показалеца на мишката. Слагаме го при DOTD и да видим какво се случва. Ето, вече танка, на където и да отиде. На където и да отиде, то обърнат в посока към мишката. И остава последното. Не знам защо, не беше го запаметил името на купола. Сега вече трябва да го е запаметил. Правя си ново, нов спрайт, нарисувай. И това ще бъде снаряда. Снаряд. Ето тук трябва да напишем снаряд. И сега си рисувам снаряда. Снаряда, искам да е черен. Просто ще бъде един правоъгълник и отпред има заострен връх. Снаряд. Какво трябва да направим с този снаряд? Този снаряд трябва да отиде при купола. И пак същото нещо трябва да направим. Знаменце, винаги, отиди до купола.
и обърни се към показалица на мишката. И той ще следи мишката. Хоп, натискаме си стартирането. Ето го снаряда. И сега трябва, като натисна мишката, той да стреля. Търсиме контрол. Ако тогава, слагаме го тук. И на сетива търсиме да е цъкната мишката. Ето mouse down. Ако тогава, само че не искам да е така. Искам да си е в отделен, в свое, как се казва, в отделно блокче. Мога да имам колкото си искам такива, когато знаменцето е натиснато. Така, ако не натисната мишката, тогава трябва да влезе в цикъл и да се движи напред. И нищо не стана. Защото това ако трябва да е в и то в един цикъл. Ето изчезна. И вече нямам снаряд. Изтрябвам го веднъж само. А защо не се появява втори път? Изведнъж ми изчезна снаряда. Аха, тук е снаряда, само че се е скрил. Добре. Въпросът е защо не, защо не върви напред. Като кликна, не стреля. Вижте как забравих как се прави. И сега, като стигнем до момент, в който не знаеме какво се случва, т.е. аз си мисля, че съм го направил правилно, но изглежда не е, защото не работи. И трябва да почна да вървя по кода и да гледам какво се очаква да се случи и какво се случва всъщност. Значи едната част работи. Снарядът е обърнат към мишката. Аз съм скрил купола, да не се вижда, за да мога да разбера къде ми е проблема. Снарядът е насочен към мишката. Обаче като кликна, се премества за малко и спира. Я пак да видим. Хоп, премества се за малко и спира. А тук трябва завинаги да го направи, не за малко. Ще направя клонинг, защото така не разбирам какво се случва. Тоест, когато е направен, когато мишката е надолу, то ще създаде клонинг. Ето, създаваме клонинг. А когато се създаде клонинг, ето, когато стартирам като клонинг, завинаги върви на 10 стъпки. Айде да видим дали ще стане нещо. Добре, този път работи. Това, което обаче искам, е този снаряд да не се вижда. Т.е. той ще бъде скрит. Скри се. А когато, когато е като, действа като клонинг, тогава ще се покаже. Пускам си да се вижда купола.
И виждаме как вече си имаме танк. Много прост танк, който стреля. Не знам защо стреля по много. Не ми харесва да стреля така по много. За да не стреля по много, ще сложа едно забавяне, изчакване. Ето тук. След като направи клонинг на себе си, да изчака една секунда. Една секунда е много, но все пак, за да видим какво точно се случва. Една секунда е много. 0,5 секунди. Точка 5 е за 0,5 секунди. Е, това е много. Точка 2 секунди. Това е добре. И застава, че не ми харесва снаряда, все едно излиза отвътре от танка, не от дулото му. И затова сега ще го преместиме малко. Отиваме на снаряда, отиваме на костюма и самия снаряд го хващам и го премествам напред. Напред, напред, напред. Да речем до тук. Ето сега излиза от носа, от дулото. Това беше така. Се прави свободно движещ се танк, който може да ходи в всички посоки и да стреля на където си иска. И може да направим блицкрик така. Ето тук ще има елементи, които аз вървя напред, обръщам се и чу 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 ч